Аз започнах моята дейност в 1990 година, това са вече 23-4 години. Тогава просто млад ентусиаст разработвах разни проекти, но се оказах в една задънена улица, нямаше кой да ги осъществи, да ги произведе. И това абсолютно естествено ме насочи в посоката да опитам производство и предприемачески път. Започнаха да се натрупват и освен опит и капитали, които ми позволиха да си построя собствена фабрика. След това да кандидатствам по програма конкурентоспособност на българската икономика. В фабриката произвеждаме съоръжения за окомплектоване на детски площадки. Това са люлки, пързалки, клатушки, въртележки, всичките елементи на градската среда. Другата дейност, която осъществява фирмата, това е лазерно рязане на метали. Естественото развитие на един предприемач е да търси все повече и повече пазари. Във фирмата работят 30 човека. Гражданите започнаха да бъдат много по-взискателни към градската среда, към парковата среда, към детските съоръжения. Никой не иска вече олющени, раздясали, окъртени, окрадени елементи, които оформят тази жизнена среда. Нещо, с което аз се гордея. Аз съм Драгомир и избирам Европа.